Много деца стават копия на техните родители и повтарят отрицателните им, даже и токсични поведения. Дори когато пораснат, децата попиват като гъби, учат се. Попиват и от външна обстановка, от другите деца и хора, от всякакъв вид болезнени, вредни навици придобиват, принадлежащи на техните родители най-вече. Децата не могат да правят разлика между доброто и лошото, защото нямат нужния опит. Не са възрастни като нас, за да разбират и да преценяват. Не знаят кое е правилно и кое не е. Не разбират и не приемат, защото са лоялни към техните родители, към майката и бащата и си мечтаят за тяхната любов. Това го знам от опит, защото отгледах 3 деца сама. От опит и от обученията, които правя в момента. Детето се нуждае от двамата родители. Както от майката има нужда, така и от бащата. Да, за да бъде щастливо. И да преценява. Да прави правилни преценки за бъдещето. И за всичко, което става около него. Изобщо в светът му. В неговия свят.